Обстановката в Хитрино се следи непосредствено от представителите на местната власт в региона. Включваме по телефона общинският съветник от Шумен Деян Станчев, който е и областен координатор на патриотите от ВМРО. Господин Станчев, чуваме ли се? Да, здравейте. С цялата ни съпричастност и съчувствие към загиналите и пострадалите, очакваме от вас повече информация за това, което ви е известно до този момент. Вие все пак сте по-близо до мястото. Каква е ситуацията в момента? Трагедията е голяма. Над 25 човека има пострадали, 5 човека за сега са жертвите. Надяваме се поне да не станат и повече. Трагедията е голяма, наистина. В момента са по наша информация. Няма опасност от нови взривове, макар че едната цистерна, доколкото знаем, изтича все още газ, но се обливат постоянно. Разрушенията са големи. Набира се кръв тук в местната болница. Някои от пострадалите са транспортирани към болницата във Варна. Общо взето, това е за сега, което имаме като информация. Казвате, че някои от пострадалите се превозват към Варна, а Шуменската болница може ли да се справи с толкова много пострадали? Появили се там изведнъж тази болница според вас? Има ли необходимия капацитет? Да, болницата със сигурност има. Нашата болница със сигурност има на този капацитет, но все пак някои от по-тежко пострадалите нормално да се превозят и към по-голяма болница с по-голям капацитет. Продължават издирването на оцелели в руините. Трагедия. Това е. С една дума, това е коментара.